Здравейте, пичо, аз съм Рекс и днес играем в сервера Tender.pvp. И да, в миналите епизоди бях казал, че ще правя томбола. И да, дойде време да я направя. Значи, и да, сега ще ви я покажа томболката. И да, ето е томболата. Сет защита 4, само наградинка иначе плюс 2. Целият е защита 4. Другия сет е защита 4 иначе плюс 3. Другия сет пак е защита 4. И да, демек 3 сета. 2 сета защита 4, 1 сет защита 4 иначе плюс 3. Колко там? 1, 2, 3, 4 стака диаманти. 10 стака емералд блока. В аз път 10 стака хубава. 10 емералд блока, 10 старен блока и 16 диамантени блока. 30 златни ябълки, 16 хуидър глави, един фул меч, сега ще ви го покажа. Ето, огнен аспект 2, острота 5, демек шартнес 5, файр аспект 2 и 10 легендарки. Ето ги. По една спидка и една стринчка съм сложил една регенерейшнка, двойки, 30 печени картофа, 2 фул лопати, 2 фул лъка и 2 такива недърстар танкът за води адска звезда. За да се запишете на томболата, трябва да се абонирате задължително, да лайкнете клипа, да напишете в коментара запис, ето така, запис, името в играта, например, да Алекс Димитров, ето така. И да, ще бъде един печеливш, в смисъл няма като миналата томбола, да има два такова. Двама да са печелившите. Ще бъде един. И да, задължително да се абонирате, както казах. Значи имам 160 сабскрайбера. На 200 сабскрайбера ще тегла, даже ще сложа още малко легендарки. Ще сложа още 5 лега. Имам стаки 30. Да сложим още 5 лега. Цак. И цак. Демек стават 15 легендарки. И толкова много сетове. Според мен е добра томбола. И да, както казах, имам 160 абоната, ще тегла при 200. И надявам се повечето хора се абонират. И да, до скоро.